Ви ще представят себе си. Аз ще ги представя. Трябва да хвърляме. Кой ще е първи? Път на дамите или ще сме модерно общество, където ще завъртим бутилка и ще се избере кой е балдан. Модерно общество, модерно общество. Да, че е олдско. Не, модерно. Ето, дамите, бутилката избра. Добре. Justice.